Един траен мит се е настанил в общественото ни съзнание около възстановяването на българската държавност в 1878 година. Този мит прокламира, че България е възстановена само и единствено в резултат на руско-турската война в 1877-1878 година. Бъдещите изследвания ще докажат, че представата е резултат на непомерната благодарност на нашето общество за руската акция през 1877-1878 година. Благодарност не винаги, впрочем, спонтанна, а резултат и на политически сметки на управляващи и опозиционни партии, при това не само в епохата на комунизма. Един дори бегъл поглед върху историята на българското общество в първите три десетилетия от втората половина на 19 век ще ни убеди, че възстановяването на българската държавност не е еднократен акт, а процес. Този процес има няколко фази и включва. Първо, създаването на общобългарска революционна организация, поставила си като стратегическа цел възстановяването на българската държава от Васил Левски и съратниците му. Второ, заявка за международно признание на български народ като обособена етническа категория. Великденската акция през 1860 година. Трето, международно признание на българския народ като обособен етнос и очертаване на границите на етническата му територия чрез фермана за българската екзархия от 1870 година. Четвърто, решителна заявка за държавна независимост, направена от българския народ чрез априлското въстание от 1876 година. Пето, Цариградска конференция на великите сили, която взема единодушно решение да се създадат две автономни български държави. И едва на шесто място идва руско-турската война от 1877-1878 година. На 26 юни, 8 юли 1876 година, в Райхщад, Австро-Унгария, се срещат императорите на Хабсбургската империя и Русия. Франц Йосиф и Александър II. Главният обсъждан проблем е положението на Балканите. С пълно основание историците считат тази дата за първата стъпка на Русия към дипломатическата подготовка на войната. Известно е определението на войната като продължение на дипломацията с други средства. Войната през 1877-1878 година не прави изключение. Тя е поредният опит от вековния стремеж на Русия да съкруши господството на Османската империя в геополитически район, който руската политика счита за зона на свои жизненно важни интереси. Тези интереси се определят преди всичко от обстоятелството, че Черно море е единственото незамръзващо море, част от чието брегове владее Русия. Брегове, които опират до особено богати руски земи, интензивно развиващи се през 19 век, както в аграрно, така и в промишлено отношение. Преобладаващата част от руския износ и внос се реализира чрез пристанищата на Черно море. Ключовете за това море обаче са се намирали в ръцете на враждебно настроената мюсулманска империя. От друга страна, както и всички велики сили в тази епоха, Русия се е стремяла към непрекъснато териториално разширение за сметка на териториите на слаби съседи. Идеалният вариант на руските стремежи на юг, естествено, е бил цялостното териториално поглъщане на Османската империя или поне на Малоазиатската и част и зоната на проливите. Но идеалният вариант е бил неосъществим поради рязкото противодействие на останалите велики европейски сили. Поради това Русия е била принудена да действа съобразно концепцията «малки стъпки». Главната цел на дългосрочната си политика русите смятали да постигнат чрез постепенно омаломощаване на Турция, чрез нанасенето на военни удари в благоприятен от гледна точка на международната политика момент, чрез откъсването на територии, присъединявани директно към Русия или оформени като независими държави, плуващи в орбитата на руското влияние, чрез изтръгването на реформи за християнското население на империята и признаването на специални интереси на Русия от високата порта в собствените й владения.
През 1876 година обстановката в Османската империя и в Европа създала условия за нова стъпка на руската политика към осъществяването на стратегическата цел. През 1875 година избухнало въстание в османските области Босна и Херцеговина. През пролетта на 1876 година в България избухнало Априлското въстание, удавено за няколко дни в потоци от кръв. На 20 юни, 2 юли 1876 година, т.е. само няколко дни преди срещата в Райхщад, Сърбия и Черна гора обявили война на Турция. Сръбската армия обаче, макар и подсилена с хиляди руски и български доброволци, командвана от руския генерал Черняев, била разбита и на 11-23 август помолила за примирие, постигнато под натиска на великите сили и главно на Русия. Страданията на християнското население на Балканите и главно ужасяващите зверства, извършени над българското население при потушаването на Априлското въстание, предизвикали масово възмущение сред всички социални слоеве в Европа. Общественото мнение налагало на политиците търсенето на решение за разрешаването на източния въпрос и най-вече на българския национален въпрос. Освен на обществения европейски консенсус за евентуални настъпателни действия, руската политика можела да разчита следователно и на стеснените възможности за дипломатически маневри на западните велики сили. Благоприятни условия за активна руска намеса създавала и тежката икономическа и политическа криза, в която изпаднала Турция през този период. През 1875 година държавата обявила финансов банкрут. През май 1876 година младотурската партия извършила дворцов преврат. Убит бил султан Абдулазис и на трона поставен племенникът му, Мурад V. На своя ред той бил свален на 19-31 август 1876 година и на трона поставен по-младият му брат, Абдулхамид. Противоречията между консерватори и реформатори в турското общество оставали в пълна сила. От 23 декември 1876 до 20 януари 1877 в Цариград посланиците на великите сили, акредитирани към високата порта, се договарят относно политическото устройство на българските земи и на Босна и Херцеговина. Приема се общото становище да се образуват три автономни области, от които две населени с българи. Изработва проект за органически правилник за двете български области – източна с център Търново и западна с център София, без Беломорието и Одринска Тракия и по-голямата част от Родопите. Проектът за органически устав предлага автономия за двете български области. На официалното откриване на 23 декември 1876 Сефет Мехмед Паша, председателстващ заседанието, отхвърля основанията за свикването на конференцията, базирайки се на обявената нова турска конституция. Държавите, участнички в конференцията, в знак на протест отзовават своите посланици от Цариград. Въпреки своя провал, тя има важно значение за българската кауза, тъй като де-факто признава, че българският народ има право на политическа самостоятелност. А провалът и допълнително засилва негативните настроения срещу Османската империя сред европейската общественост, включително и сред част от управляващите елити. Това пък облекчава дипломатическата подготовка на Русия за започване на освободителната за България война с Турция от 1877-1878 година. На 15 януари 1877 година в Будапеща е подписана тайна конвенция. Съгласно тази конвенция, Австро-Унгария се задължава да запази неутралитет в руско-турския конфликт. В замяна на това, Австро-Унгария получава право да окупира Босна и Херцеговина, а Русия си възвръща югозападна Бесарабия, която съгласно Парижкият мир 1856 година е предадена на Румъния. По-нататък вече в писмен вид се потвърждават условията от Райхщад. Русия се задължава да не създава голяма славянска държава на Балканите. Границите на бъдещето българско княжество са фиксирани между Дунав, Черно море и Стара планина.
С височайша заповед, подписана от император Александър II, в Русия е обявена частична мобилизация. Освободителната война заварила руската армия в период на преустройство и превъоръжаване. Всеобщата военна повинност била въведена едва от 1 януари 1874 година. До датата на обявяването на войната, Русия разполагала с около 1 милион и 500 хиляди бойци. Остър обаче бил недостигът от офицери. Щатовете не били попълнени с 17 000 души. Поради географското разположение на фронтовите театри, от руските флотове във войната можел да вземе участие само флотът, базиран в Черно море. Турският флот имал смазващо превъзходство и в Черно море, и на Дунав. Османската армия също била заварена в период на реорганизация, която обаче била почти завършена. По план трябвало да завърши в 1878 година. Така поне по документи Турция разполагала с около 700 000 обучени бойци, т.е. два пъти по-малко от русите. На практика, поради лошата организация, отклонение от службата и прочее, във войната според редица източници турците мобилизирали 494 000 души под знамената. До някъде тази загуба е компенсирана от действията на башибозуците, отряди от местното мюсюлманско население, действащи активно срещу малките руски отряди, комуникации и така нататък. Едно сравнение между силите на двете армии показва, че руската армия имала двукратно превъзходство в жива сила, неколкократно в кавалерия и артилерия. Тази разлика в силите се увеличавала в руска полза от обстоятелствата, че на нейна страна действали и армията на Румъния – 52 000 бойци, Черна гора – 23 000 бойци, българското опълчение – 12 400 бойци, както и многобройни български чети, Сърбия – 9 000 до 10 000 бойци. Същевременно Турция получила помощ от васалния Египет, но чисто символична. Египтяните изпратили само няколко хиляден контингент. Докато всички османски войски взели участие в бойните действия, то Русия изпратила на бойното поле в началото на войната не повече от 250 000 бойци и офицери по политически причини и поради недооценка на османската военна мощ. Това позволило на турците в първите месеци на войната да получат на няколко пъти съкрушително числено превъзходство над руската армия, което допълнено с по-доброто стрелково въоръжение, по-доброто снабдяване и наличието на силен флот, би могло да причини тежки поражения на русите. Героизмът на руския войник и българския опълченец, както и невероятната тромавост на османската военна машина и некадърността на командващите османски армии, успели да коригират грубите стратегически грешки на руския държавен апарат и военно командване в началото на войната. Турските военни твърдо били решени обаче да отбраняват крепостния четириъгълник Русе, Силистра, Шумен, Варна. Затова там били разположени 80 000 войници, т.е. почти половината от войските, с които разполагали в началото на войната в българските земи. От останалите, около 40 000 души, заемали позиции между Видин и Никопол, 8 000 в Северна Добруджа, 7 000 от Никопол до Русе, зад Балкана в оперативен резерв на позиции срещу Черна гора и Сърбия, както и на Азиатския боен театър, се намирали останалите османски войски, 334 000 души. Руският план на войната бил основан на безспорно погрешната презумпция, че Османската империя е колос на глинени крака, който ще рухне при първия решителен удар. Той е изработен от генералния щаб, а крайната цел е Цариград. По-късно в плана настъпват промени, наложени от княз Горчаков, в духа на неговото становище за така наречената малка война до Стара планина. Според него е достатъчна военна демонстрация с цел сплашване на Високата порта, за да приеме исканите от великите сили реформи. След енергично настояване на военните, отново се възприема първоначалния план за война с крайна цел Цариград. Съгласно този план се комплектуват две руски армии – Дунавска и Кавказка. Предвиждало се руската армия да настъпи с незначителни сили в Кавказ, за да отвлече от основния боен театър част от турските сили, а главният удар да бъде нанесен на юг от Дунав, в района между Никопол и Свищов.
След прехвърлянето на Дунав, руските дивизии трябвало бързо да настъпят към Одрин, Цариград. Предполагало се, че появата на руската армия под стените на двата града ще принуди турците да молят за мир. Срещу крупните турски сили в укрепения четириъгълник се предвиждало да се водят само задържащи действия. Изпълнението на този план трябвало да се извърши от действащата армия, в състава на която в момента на обявяването на войната имало 162 000 бойци и офицери. Две седмици след обявяването на войната, числеността е била доведена до 260 000 души. На 31 март, 12 април 1877, започва формирането на българското опълчение – армията на бъдещата независима България. Формалната заповед за създаването му е подписана на 17-29 април 1877 година. Руските политически и военни кръгове смятат, че опълчението ще бъде развито като редовна българска армия едва след войната, а по време на кампанията, поради предполагаемата слаба боеспособност, ще изпълнява само охранителни задачи. Ядрото на бъдещото опълчение се формира главно от оцелелите български доброволци от сръбско-турската война, прехвърлени в Кишинев. Към Кишинев, а след преместване на лагера към Плоещ, се устремяват хиляди българи от всички възрасти и социални слоеве, мнозинството от които са емигранти, бегалци след българските въстания, хъшове, отдавна изселили се в Румъния и Южна Бесарабия българи. Руските власти са принудени да върнат много доброволците поради невъзможност да устроят на първо време всички. В Румъния са формирани 6 дружини, а след влизането на руските войски в България още 6. Числеността на опълчението достига 12 400 бойци и офицери. Освен българи, в опълчението има и един българин мюсюлманин. Офицерските и подофицерските кадри са комплектувани от българи на кадрова руска военна служба, изтеглени от своите части и от руснаци. Ограничаването на задачите на опълчението идвало от вече споменатото схващане, че то няма да бъде достатъчно боеспособно, за да води сражения с редовна турска армия. Да се включи опълчението в бойните действия на първа линия и то в предния отряд, изиграват някои фактори. В учебни бойни стрелби опълченците масово дават по-добри резултати от редовния руски войник. Опълченците с рядко усърдие участват в тактическите занятия, а от устрима им в атаките на нож по време на тези занятия настръхвали косите дори на препателите в азиатските кампании руски офицери и подофицери. Издръжливостта им в тежкия поход през Румъния, извадил временно от строя хиляди руски войници, смаева окончателно руското командване и то решава да рискува. След Старозагорското сражение, нито пресата, нито офицерството, нито обикновения руски войник пестят думи на възхвала и възхищение за българския войник. Много руски офицери, които в началото подават рапорти за откомандването им от опълчението в руските си части, стават горди, че служат в българската войска, като си приписвали до голяма степен напълно заслужено приноса за превръщането на опълчението в стройна бойна сила. April 1877. Русия обявява война на Турция. Официалният акт, манифест за обявяването на войната, е подписан в Кишинев от императора Александър II. Бързото придвижване на армията на Сюлейман Паша заставя Гурко да промени плановете на предния отряд. Вместо генералната цел, Одрин, Гурко предлага да разбие войските на Рюф Паша в Нова Загора, за да не им даде възможност да се съединят с групата на Сюлейман Паша. Но главнокомандващият му заповядва да не се придвижва с пехотните части извън Казанлъшкото поле. Верен на себе си,
Талантливият руски генерал на 10-22 юли превзема Стара Загора, ключ към широките равнини на Тракия. Тук най-сетне той получава подкрепление, една бригада. С нея войските на предния отряд достигат 14 000 бойци. Срещу него противостоят крупни турски сили, наистина разделени на части. Най-близо, в Нова Загора, е отрядът на Рюф Паша, 10 000 души. В село Гълъбово Сулейман вече е събрал в Юмрук 16 000 от черногорската си армия и към този пункт бързо се придвижва и останалата й част. Гурко знае, че след Плевенското поражение на 18 и 30 юли няма да получи крупни подкрепления. Близо половината от състава му са считаните до тогава за ненадежни в боя български опълченци. И все пак Гурко решава чрез смели маневри да бие отново турските войски на части. Най-близо е отрядът на Рюф Паша в Нова Загора. Гурко решава да нанесе там удар, разчитайки, че Сулейман Паша ще атакува в същото време Стара Загора, т.е. ще нанесе удар в празно пространство. Празно от войски, разбира се. В този момент в Стара Загора има около 100-120 хиляди българи от селищата в долината на Тунджа. Тук е мястото да споменем, че Сулейман Паша, европейски възпитаник, професор по литература, заповядва да бъдат унищожавани безмилостно всички български села и всички българи без разлика на пол и възраст по пътя на армията му. На 17-29 юли войските на предния отряд настъпват към Нова Загора. В същия ден в настъпление към Стара Загора тръгва и Сулейман Паша. На 18-30 юли, в деня в който почва неуспешната атака на Плевен, руската колона от Хаим Боаз атакува при Нова Загора. Боят е ожесточен до крайност. Запалили града, турците се оттеглят от позиция на позиция. Русите не вземат пленници, обезумели от страшните зверства над българите. В Стара Загора и в Казанлък те имали вече възможност да видят безкрайните кервани на избягали по чудо хиляди българи и неизброимите посечени от турски ятаган жертви. Унищожени са над 800 турци. Руските загуби – 15 убити и 89 ранени. В същото време обаче Сулейман Паша стига на 12 км южно от Стара Загора. След боя при Нова Загора Гурко решава да тръгне всичките си сили към Стара Загора. Боят пламва на 19-31 юли край Калитиново. До там успяват да се придвижат войските на Рюф Паша. Воден с нечувано ожесточение през целия ден, той приключва с победа на руските войски. В началото на боя Гурко, не знаеки за разположението на Сулеймановата войска, се надява, че Старозагорският отряд ще удари с всичките си сили турците при Калитиново в тил. И тъй като това не става, Гурко разбира, че край Стара Загора се развиват не по-малко драматични събития. Ето защо не позволява преследване на отстъпващите турски части и към 14 часа се насочва към Стара Загора. Но всичко било вече приключено. Там на разсъмване Сулейман Паша тръгва в решителна атака. Съотношението на силите е ужасяващо. 16 000 турци срещу 3500 българи и малко руси. Главната позиция на отряда, чието командване в деня на боя поема генерал Столетов, е изградена в южния край на града. Наличните войски не са достатъчни да я заемат дори в една линия. Настъплението на Сулейман Паша е задържано от слаб авангард. Към 11 часа той отстъпва на главната позиция. Сулейман Паша незабавно атакува центъра. По-голямо презрение към бойните качества на един противник
не може да се измисли. Много силна трябва да е била омразата на турския професор по литература към българите, за да пренебрегне законите на военната наука, препоръчваща в такива случаи обходи от към фланговете. Вероятно Сюлейман е бил доста учуден, когато атаката на центъра е била отбита и храбрите му аскери побягнали под безмилостния огън на опълченците. Повече на емоции Сюлейман не се поддал и продължил действията си съгласно военните учебници. Създал мощна групировка на левия фланг, Сюлейман се нахвърлил върху позициите, отбранявани от първа и трета опълченска дружина, които имали само две оръдия. И тези прославени в мирните тунджански села аскери били принудени да залегнат на неголямо разстояние от българските позиции. Подполковник Калитин вдига трета дружина в контратака. Турците не издържат удара и побягват, пробождани от опълченците щикове, премазани от приклади и бутуши. Трета дружина се врязва твърде напред. Турците я обхващат във фланговете, грози е обкръжение. В атака тръгва напред съседната първа дружина. Пламва безмилостен ръкопашен бой. Сюлейман хвърля срещу двете дружини всичките си сили на този фланг. Особено яростен е боят около Самарското знаме, знамето на трета дружина. За него падат няколко знаменосци, пада и подполковник Калитин, но знамето е спасено. Опълченци и руси отбиват атака след атака. Една турска колона обхожда десния фланг и под заплаха е единственият път за отстъпление. Генерал Столетов малко преди това напуска позициите и с конницата тръгва към отряда на Гурко. Полковник Депрерадович поел командването, дава заповед за оттегляне. Частите на руси и българи се изтеглят към прохода, водещ към Казанлък, заедно с десетки хиляди старозагорци, изселени от Тунджанската долина. Към 15:30 часа конницата на Гурко пристига при Стара Загора, но боят вече е завършил. Надвечер пристигат пехотата и артилерията, но с тези изтощени войски, сражавали се цяла сутрин, Гурко не се решава да атакува лагера на Сюлейман пред Стара Загора. А в града започва апокалипсисът. Четири батальона на Сюлейман влизат в Стара Загора и започва безмилостна сеч над всички останали българи християни. Озверението на тези орди е такова, че под ударите на щиковете им загиват и десетки мюсюлмани, неразпознати от своите в пламъците на огромния пожар, обхванал града. С бърз марш старозагорският отряд отстъпил към Казанлък, а Гурко към село Дълбоки и оттам към Хаинбоас. На 31 юли, 11 август, героичният преден отряд е разформирован като отделна самостоятелна войскова група. Бойната дейност на тази руско-българска войскова формация, според единодушната оценка на военните специалисти, трябва да се отнесе към върховите постижения на военното изкуство през тази епоха. Несъмнено голяма част от заслугите за успехите на предния отряд принадлежат на генерал Гурко и неговия щаб. Трябва да отдадем друга част от заслугите на усилията на редовите войници, подофицери и ниши офицери. Без тяхната издръжливост, преданост, бързо и точно изпълнение на заповедите, непоколебимост, храброст и решителност в боя, ходовете и на най-доброто командване биха останали празни идеи. И най-сетне трябва да споменем и тези, които често забравяме. Хилядите местни българи, снабдяващи отряда с провизии, осигуряващи чрез въоръжени отряди фланговете на войската, даващи и това, което според специалистите е най-важно – изобилна разузнавателна информация за турските части. Признанието за тези заслуги на българите е всеобщо,
Но най-напред той идва не от някой друг, а от Сюлейман Паша. Съден в Цариград след войната от турските власти заради некомпетентното си ръководство на войските, той заявява на процеса, че не разполагал през цялото време на войната с нито един българин информатор. Поради това командването на турските войски нямало почти никаква представа за числеността, движението, дислокацията и замислите на противостоящите им войски. След боевете между Стара Загора и Нова Загора, предизвикали оттеглянето на войските на предния отряд по Балканското обило, стратегическата инициатива във войната преминава в ръцете на турците. Появата на Сюлеймановата армия в северно-българските земи, независимо дали тя би се насочила към Плевен или Добруджа, би дало решително превъзходство в силите на една от двете флангови групировки на турците. Турската армия в Добруджа и без това го има. Не е било нужно на Сюлейман да штурмува Шипка или Хаимбуаз. Съединяването му с армията на Мехмед Али е могло да стане безпрепятствено през проходите на източна Стара планина, а с Осман през някои от проходите на западна и централна Стара планина, намиращи се под контрола на турците. Много мастило е изписано, за да се обясни защо Сюлейман се насочва към заетия Шипченски проход. Сюлейман е отличен професионалист. Приблизителната ситуация на Балканите му е била ясна. А подобна елементарна грешка не би допуснал дори юнкер от военно училище. Всъщност, ако се претеглят везните, имайки предвид бойните сили на противостоящите войски на Шипка, срещу 35 000 останали му след боевете в Тракия аскери, грешка от гледна точка на военното изкуство няма. Сюлейман има срещу себе си 5000 опълченци и руси, или разполага с седемкратно превъзходство. Защитниците, разбира се, имат по-добри позиции, но това преимущество скоро ще бъде сведено до нула, когато турците вземат височините по фланговете и оттам безпрепятствено прострелят позициите на защитниците. Преобладаващото мнение сред военните историци е, че Сюлейман, воден от необуздани амбиции, е решил сам да приключи войната, достигайки до Дунава със своята армия. Присъединяването му към Осман или Мехмед Али би го поставило в подчинено положение, тъй като и двамата са по-старши офицери от него. Но от военна гледна точка, настъплението през Шипка към Дунав съвсем не е толкова безперспективно, колкото изглежда постфактум. Срещу Сюлейман действително противостоят слаби сили, които не могат да получат подкрепление нито от плевенския, нито от русенския отряд. Обходен марш на Сюлейман е възможен, но той води до загуба на време. А през това време Русия, привела в действие огромната си военна машина, би могла да ликвидира турското превъзходство в оръжие и численост, изпращайки на Дунавския боен театър крупни сили, въоръжени с модерно оръжие. Така че от гледна точка на военната мисъл, Сюлейман постъпва по най-правилния начин. Грешката му е друга. В калкулацията на бойци и оръжие той не слага и бойния дух, и решимостта на българи и руси, окопаващи се трескаво сред смълчаните чукари над Габрово. Сюлейман загубва няколко дни. Той трябва да осигури фланговете си. Седем часа сутринта. Навръх Малък Бедек, шепа руси, оставени в бойна охрана, дават първия изстрел на битката, която ще бъде наречена епопея. Те са пометени от вълната турски табори. В 8 часа изкачената на върха турска батарея вече е открила огън по връх Свети Никола, където е челото на руските позиции. След малко турците тръгват в атака. И историците не са наясно колко са само генералните турски атаки – 7 или 8, в колко часа започват, в колко свършват, доколко късно вечерта трае боят.
Турците атакуват устремно, в гъсти колони, с чест огън. Ужасяващите жертви не разколебават нито главнокомандващия, нито последния аскер. До вечерта турците овладяват фланговите позиции на върховете Демиртепе, Демиевец, Малък Бедек, отбранявани от слаби части или въобще не отбранявани поради недостиг на войски. Доближават се на пушечен изстрел от единствения извор и шосето за Габрово. Отново единствената комуникационна връзка на защитниците. Но главните позиции стоят непоклатими на шипка. Бълват огън и проклятие по врага. На следващия ден Сюлейман Паша се готви за решителния штурм. По фронта се води само престрелка. В тила се разиграват драматични събития. Погрешно преценил направлението на главния удар, генерал Радецки е изпратил войсковия резерв на групировката си от Търново към Елена. Шипка остава без поддръжка. Когато на 9-21 август става ясно, че ударът се нанася през Шипка, резервът, отдалечен на вече 2-3 прехода, е върнат обратно. В 40 градусов пек войските вървят без почивка. Особено страшен е преходът им на 10-22 август от Търново до Габрово. Все пак, дори достигнали до Габрово, войските от резерва биха могли да пристигнат на Шипка едва вечерта на 11-23 август. Едва на следващия ден вечерта би могъл да пристигне и отрядът, спешно повикан на помощ от генерал Радецки от Севлиево. Практически, както пише генерал Сухомлин, почти три дни, 9, 10 и 11 август, доблестните защитници на Шипка оставаха без помощ. На разсъмване на 11-23 август дългоочакваният штурм започва. На върха са 5 български опълченски дружини, Брянският и Орловският полк и 28 оръдия, или всичко 7000 бойци. Турските сили нападат от три страни. В 10 часа сутринта Шипка е обхваната от всички страни. Опълченци и руси се бият с крайно ожесточение. Никой не отстъпва дори когато турците навлизат в позициите. Пламват яростни ръкопашни боеве. Над вечер, оредените защитници се готвят за поредната и вероятно последна атака на турците. Останали без патрони и без оръжие, единственото, което могат да направят, е да разковат знамената, за да ги закопаят. Но когато в 7 часа турската атака започва, боят пламва отново по цялата линия. Миг преди турската вълна да залее оредените окопи, в позициите най-близо до шосето за Габрово избухва неистово ура, подхванато по цялата отбранителна линия. Идва помощ. На коне по двама пристигат 150 стрелци и казаци. Капка в морето, но нито защитниците, нито турците знаят това. Това е истинският край на боя при Шипка. Макар че сраженията за този връх ще продължат още 5 месеца и половина, в тази минута е спечелена психологическата победа. В следващите часове на шипченските позиции една след друга пристигат частите на войсковия резерв. До нощта на 12, 24 август, на върха вече са пристигнали 21 батальона, 38 оръдия, 2 сотни. Атаките на Сюлейман Паша и през този ден започват на разсъмване, но таборите се влачат към върха само по повелята на военната дисциплина. Тези атаки естествено са отбивани от защитниците на Шипка с относителна лекота. Боевете продължават и на 13, 14, 25 и 26 август, без прекъсване дори и през нощта. На 15, 27 август и руси и турци приключват активните действия. На Шипка вече е спокойно. Руси и българи дават 3348 убити и ранени. Турците между 10 и 15 хиляди. Още около 2000 войници турците ще загубят на 5, 17 септември в един последен отчаян опит на Сюлейман да пробие отбраната, възползвайки се от нощта и изненадата.
Турците този път дори ще превземат скалите на Орлово гнездо, но ще бъдат изхвърлени оттам в 10 часа сутринта. Остатъкът от Сюлеймановата армия, 20-22 хиляди бойци и офицери, вече не е онази грозна сила. Прехвърлени. В Добруджа, към средата на юли, Мехмет Али разполага със 120 хиляди души. Действията на Мехмет Али, потурчен елзасец, са една от загадките на тази война. Всъщност става дума не за действията му, а за бездействията му. Военният съвет му е предоставил три възможни направления. Срещу Търново, срещу Свищов и срещу Бяла. Мехмет Али избира най-неперспективното направление – към Бяла. Руското командване съумява да прегрупира оскъдните си сили – 16 000 бойци и офицери и 66 оръдия. Боят започва на 24 август, 5 септември, в 7 часа сутринта с атака на позициите при село Кацелево. След 6 часов бой с петкратно превъзхождащия го противник, руските части отстъпват. Мехмет Али незабавно хвърля всичките си сили срещу Аблановските позиции. Останалите без резерви руски войски заемат вече само една линия. Единственият им път за отстъпление е задръстен от каруци с ранени и с обози. Когато турските вериги достигат на няколко десетки метри от гребена, командващият барон Дризен и останалите генерали излизат пред бойната линия и лично повеждат оредените защитници в контратака на щит. Този малко известен героичен момент от войната спасява русенския отряд. Турците побягват зад река Чернилом. Към 18 часа боят е прекратен. Тук падат 1306 руски войници и офицери. След боя Мехмет Али и неговият щаб отново изпадат, ако не в летаргия, то поне в дълбок размисъл. Бездействието продължава точно половин месец. Най-сетне Мехмет Али решава да се насочи към отряда на генерал Татищев, разположен край село Камен. Турската атака започва около обед на 9-21 септември. Любопитно е, че първи път вземат масирано участие в боя съюзниците на турците. Девете египетски батальона, командвани от принц Хасан. На тях се падат честта да атакуват първи, както да побягнат първи, след като русите контратакуват. Ожесточени боеве пламват и на левия руски фланг при село Нова Върбовка. 20 часа боят бил прекратен. Турците загубили 2000, а русите около 500 души. На следващия ден, за изумление на руското командване, турците започват безпорядъчно отстъпление зад река Чернилом. Египтяните дори изпадат в паника и с бягство напускат походния ред. С боя при село Камен приключва кариерата на Мехмет Али като върховен главнокомандващ на османските въоръжени сили на Балканите. На 21 септември, 3 октомври, той е сменен от Сюлейман Паша, който е оставил пострадалата си под шипка армия на Риуф Паша. След неуспеха на втората племенска атака и победата при Шипка, и за руси, и за българи, и за турци става ясно, че гордиевият възел на войната е завързан край Плевен. Усилията и на двете страни е да натрупат тук колкото е възможно повече войски. Осман Паша след втория штурм на Плевен хвърля всичките си усилия за укрепване и доизграждане на племенските позиции. Натрупването на руско-румънски войски продължило повече от месец. Едва на 20 август, 1 септември, руското командване преминава отново към активни действия срещу войските на Осман Паша. Решено е да се превземе Ловеч, отбраняван от 8000 турски войници и офицери, важна междинна база по комуникационната линия, свързваща София с Плевен. Срещу Ловеч е изпратен отряд от 21500 бойци с 98 оръдия. След ожесточени сражения на 20-22 август, 1-3 септември, отбраната на Ловеч е разкъсана и градът е превзет от руската армия. Действията срещу Ловеч
несъмнено са стъпка в посока за постепенното задушаване на Осман Паша чрез прекъсване на комуникациите. За съжаление, на 25 август, 6 септември, военният съвет на плевенската групировка, обособена като западен отряд под формалното командване на княз Карол Румънски, фактически войските командвал генерал Зотов, взема решение да штурмува Плевен с наличните войски, 96 000 руси и румъни, на 30 август, 11 септември. По това време Осман Паша разполага в Плевен с 35 000 души и 78 оръдия. В историята на освободителната война, организацията на третия плевенски штурм заслужено влиза като образец на некомпетентно ръководство на войските. Артилерийската подготовка се води с тежките полеви и обсадни оръдия по второстепенни цели, докато най-важните турски укрепления се обстрелват с леки оръдия. От друга страна, руското командване не разполагало със сведения за общото разположение на турските укрепления. Особено некомпетентно е съставен общият план на боя. За атака на най-важната отсечка на турската отбранителна линия са отделени 22 батальона, докато в демонстративната отвличаща атака са хвърлени 48 батальона, а на второстепенния югоизточен фронт 36 батальона. В допълнение на това те били хвърлени в атака в различно време. Във властието в командването също дава своя горчив плод. Румънците атакуват по своя диспозиция. В решителен момент на боя генерал Зотов получава отказ да ползва 24-те свежи румънски батальона. Штурмът започва на 30 август. 11 септември, след тежки авангардни боеве, водени от руските войски по гребените на зелените хълмове и от румънските пред гривишките редути. След яростен бой, руско-румънските войски заели гривишкия редут номер 1, но загубват 3500 бойци и настъпателните им възможности се изчерпват. И макар че в този участък има в резерв 24 свежи батальона, заелите редута получават заповед да се окопаят и да отбиват турските контратаки, което те успешно вършат цяла нощ. Омар бей Табия е атакувана вместо в 3 часа по самоинициатива на Углицкия и Ярославския полк в 12 часа. Атаката е отбита със страшни загуби. 2300 убити и ранени. След това, последователно и откъснато един от друг, в поредни атаки са хвърлени Казанският, Шуйският, Воронежкият и отново Углицкият полк, всички отбивани с големи загуби. Надвечер, пред този централен редут, русите загубват 4500 души и прекратяват боя, макар че им остават още 18 невлезли в бой батальона срещу 6-те изтощени турски батальона, защитаващи цял ден на редута. Единствено на левия фланг генерал Скобелев постига сериозен успех. Точно в определения час на штурма, първата линия на скобелевските полкове с развети знамена под гърма на барабаните се вдига в атака. Под град от Куршуми атаката се задъхва. Скобелев изпраща в нейна подкрепа оскъдните си резерви. И когато вече не остават и резерви, турците се вдигат в контратака. Започва яростна и безмилостна ръкопашна схватка. Тогава Скобелев включва в битката последния резерв – себе си. На белия си кон, заедно с щаба и щабния конвой, се хвърля в разгара на боя. Турците не издържат и побягват. Руските полкове нахлуват в редута Кобанлък. Следва турска контратака, отблъсната от Скобелевите батальони. В 17.30 часа Скобелев със слаби подкрепления от сборни команди от отстъпили в първите атаки, атакува от три страни Исаага и го превзема към 18 часа. С това и последното турско укрепление пред Плевен на левия фланг на фронта пада в руски ръце. Но Скобелев вече е загубил 3800 бойци и офицери и няма сили да настъпва. И дава заповед за окопаване.
След превземането на двата редута, плевенската групировка изпада в крайно тежко положение. Отбранителната линия е разкъсана и сега е достатъчно в пробива да бъдат хвърлени свежи сили. Такива има. 24 батальона от десния фланг и 18 батальона от центъра въобще не са взели участие в боя. Но и Карол Румънски и генерал Зотов преценяват, че тежките загуби са изчерпали напълно настъпателните способности на войските. Решено е да се удържи само Гривишкият редут, а на Скобелев е изпратено съобщение да не разчита на подкрепление, а ако смята, че не може да удържи завзетите редути, да отстъпи. Това решение несъмнено е върхът от поредицата некомпетентни решения на щаба на генерал Зотов. С кръвта на подчинените му части, Скобелев наистина успява да постави Осман Паша в безизходна позиция. Турският полководец вече не разполага с никакви резерви. Всичко е хвърлено пред Скобелев. Осман Паша обаче се съвзема бързо. Още през нощта батальоните му започват атака след атака на двата редута. Три атаки защитниците на Скобелевите редути отбиват и на сутринта. Усетил бездействието на руското командване, Осман Паша сваля от други участъци на отбраната крупни сили, съсредоточавайки 15 000 аскери срещу двата редута на Скобелев. 16.30 часа турците атакуват Кованлък, където с геройска смърт падат почти всичките му защитници начело с майор Гурталов. В 17 часа пада и редутът Исаага, чието войски обаче отстъпват вред по заповедите на Скобелев, не желаещ повече излишни загуби. Така приключва третият штурм на Плевен. Осман Паша загубва само 3000 души. Колкото и да изглежда странно, след третия штурм, въпреки двойно по-големите загуби в сравнение с втория штурм, объркването сред руската армия и руското общество са далеч по-малки. На военния съвет, състоял се на 1-13 септември в присъствието на императора в Пурдим, е решено с идващите от Русия подкрепления да бъде блокиран Плевен от всички страни. За неговото изпълнение е повикан героят от Кримската война и Севастополската отбрана генерал Тотлебен, назначен за командващ плевенската руска групировка. Върховното командване формално оставало в ръцете на Карол Румънски. В първите дни от обсадата няма особен ефект. Още на 11-23 септември в Плевен почти без никакви трудности от запад влиза отрядът на Ахмед Хивзи Паша. 12 500 души, 12 оръдия, 1500 каруци с боеприпаси и провизии. Ахмед Хивзи не загубва при пробива дори една каруца. След 16-28 септември турците отново успяват да пробият слабия блокаден обръч няколко пъти и да достигнат Плевен с транспортни конвои. Връх на всичко е безпрепятственото влизане в Плевен на 21 септември, 3 октомври, на ново крупно подкрепление, командвано от Шевкет Паша, 11 500 души, 12 оръдия и 1500 каруци с боеприпаси и продоволствие. Силите на Осман Паша в Плевен достигат 55 000 души с над 100 оръдия. Осман Паша разбира, че в перспектива отбраната на Плевен е обречена. Ето защо през този период той на няколко пъти иска да напусне Плевен и да създаде втори Плевен в района на днешния Ботевград. Това би затворило за дълго време пътя на русите към София и би поставило под угроза фланга на евентуално втурнали се към Цариград през Средна Стара планина руски сили. Осман Паша получава заповеди да се държи в Плевен. Очевидци твърдят след войната, че Осман Паша още тогава разбрал, че гибелта му е неминуема и бил психически съкрушен. Действията му обаче подсказват, че талантливият турски военачалник прави всичко, което е било по силите му, за да задържи Плевен колкото може по-дълго. На 15-27 септември в Плевен пристига Тотлебен. Генералът предлага план за удушаването на крепостта. Превземането на етапните укрепени пунктове по шосето за София. Тази задача е възложена на генерал Гурко. Гурко атакува първо Горни Дъбник на 12-24 октомври. За да не получат турците подкрепление от укрепения пункт в Телиш,
Едновременно е атакуван и той. Край укрепленията около двете български села пламват невиждани по своята ожесточеност боеве. Заедно с кръвта на руските гвардейци и гренадири, на това място се пролива кръвта и на мъжете на един далечен и свободолюбив народ. В боя взема участие батальон от така наречения финландски полк. Големият турски редут е обкръжен от всички страни, но турците се държат. Щиковата схватка е кратка. Ужасените турски аскери хвърлят оръжието си и вдигат ръце. Пленени са 2289 турци и 4 оръдия с цената на тежки руски и финландски загуби. 3533 души. Сега идва редът на Тилиш. На 12-24 октомври той е атакуван от лейб-гвардейския егерски полк. През този ден той загубва 937 офицери и бойци, което съставлява близо 60% от офицерския и над 40% от войнишкия му състав. Тази атака лишава гарнизона на Горни Дъбник от възможността да получи подкрепление от Илиш и решава съдбата му. На 16-28 октомври Гурко решава да проведе солидна артилерийска подготовка. Артилерийският обстрел продължава 3 часа. В 14 часа Гурко изпраща парламентьори, които предлагат на турците да се предадат. Командващият Тилишки укрепен пункт иска половин час за размисъл, но тъй като очевидно времето не му стига, в 14.30 часа руската артилерия отново открива огън. Този път на турските окопи се развяват бели знамена. Предават се 4711 аскери с 4 оръдия, а 150 са намерени избити в окопите от артилерийския огън. В следващите дни частите на Гурко превземат укрепените пунктове при Долни Дъбник и Радомирци. Турските гарнизони се оттеглят без бой. Така обсадният обръч е здраво затегнат. Осман Паша повече не може да получи нито подкрепление в жива сила, нито в муниции. Скоро става сериозен проблем и изхранването на 60-хилядната армия. В средата на октомври между Гурко и Тотлебен се очертават сериозни разногласия относно използването на огромната маса руски войски, събрана край Плевен. Гурко предлага част от войските да се хвърлят към София и да се разбие армията на Мехмед Али, готвеща се да деблокира Плевен или да изгради втори Плевен в центъра на Балканите. При успех Гурко предлага да се форсира Стара планина през Ловеч, Севлиево и да се атакуват в тила турските части на Шипка. Тотлебен смята, че наличните войски стигат само за поддържане на обсадата. Военният съвет приема преценката на Гурко за валидна и планът му е одобрен. На 19-31 октомври в разпореждане на Гурко са отделени значителни сили – 35 000 души и 174 оръдия. Към 6-18 ноември войските на Гурко заемат изходните позиции между Ябланица и село Български извор. За осигуряването на фланга на 8-20 ноември летящият отряд на генерал Леонов превзема Враца. Трябва да се отбележи, че за разлика от първия поход на Гурко зад Балкана, сега отрядът му има определен числен превес. Мехмед Али разполага само с 18-20 хиляди души, и то войници от втори и трети разред, докато войските на Гурко са съставени от елитни руски части. На 10-22 ноември Гурко минава в настъпление срещу турските позиции при Правец и Етрополе. С обходни движения колоните на руските войски изтласкват небоеспособните части на Мехмед Али само за 2 дни, давайки нищожни загуби – 8 убити. Мехмед Али заповядва да се отстъпи на араба конашките позиции, но има нещастието да телеграфира в Цариград. Напълно загубилите представа за реалността столични стратези заповядват на Мехмед Али не само да не напуска Ботевградското поле, но и да настъпи към Плевен. Съзнаващ пълната несъстоятелност поне на втората част на заповедта, Мехмед Али усилва позициите си при Орхание, Врачеш. Но Гурко през Етрополе се насочва на 16-28 ноември към Арабаконак.
Мехмед Али съсредоточава всичко, с което разполага на Араба Конак, решен да даде именно тук генерално сражение на Гурко. Следващите дни противниците използват за подобряване на позициите си. Гурко превзема Златишкия проход, но в това време пристига заповед до него да прекрати настъпателните действия до падането на Плевен. На 21 ноември, 3 декември, Мехмед Али атакува 4 пъти десния руски фланг, но е отбит. Турците загубват 300 души, а русите 181. На следващия ден, непочиняващият се на заповедите на Цариград Мехмед Али е сменен и командването е предадено на Шакир Паша. Но и той не тръгва нито към Плевен, нито да атакува частите на русите, окупани пред неговите позиции. До средата на декември на този фронт цари затишие. Ала и двете страни понасят големи загуби от тежката и сурова зима, обхванала българските земи. За окончателната блокада на Плевен през този период, войските на генерал Тотлебен изграждат блокадна линия непосредствено пред турските укрепления. 130 000 войници и офицери, снабдени с 560 оръдия, заемат укрепленията на 45-километровия фронт. Междувременно Осман Паша решава да се измъкне от превръщащия се в гроб Плевен. На 19 ноември, 1 декември, турският военен съвет единодушно решава Плевенската армия да опита да пробие към София. Осман Паша старателно подготвя войските за пробива. От уределите 76 батальона са сформирани две сводни дивизии. Формиран е голям обоз от 3306 коне и мулета и 684 каруци. В нощта на 27 срещу 28 ноември, 9 и 10 декември, първата сводна дивизия се групира около моста на река Вит, където вече пристига огромният обоз. Русите не забелязват нищо. Към 5 часа сутринта три турски бригади вече са прехвърлени незабелязано на левия бряг на река Вит. В 7.30 часа прехвърлянето все още не е открито. Знаейки, че с разсветляването това ще стане в следващите минути, Осман заповядал артилерията да открие огън, а трите прехвърлени бригади да атакуват блокадната линия. Осман Паша се надява всеки момент да пристигне втората сводна дивизия, прикриваща до сега оттеглянето, но тя безнадежно се оплита в обоза на другия бряг на Вит. А в това време Тотлебен методично вкарва в боя полк след полк. Пробивът е запушен към 10.30 часа и турците започват бавно оттегляне с бой към изходните си позиции. В тези критични минути парче от турски снаряд ранява Осман Паша. Паралелно с боя блокиращите войски преминават в настъпление, овладяват изоставените позиции и се приближават устремно в тил на турската групировка. Осман Паша разбира, че всичко е свършено. В 14 часа пред руски парламентьор той се съгласява да капитулира. В този къс, но жесток бой турците загубват около 6 000 убити и ранени. В плен са взети 34 000 турски войници и офицери и 77 оръдия. На русите този бой струва 1717 убити, ранени и безследно изчезнали. Значението на победата при Плевен най-малко трябва да се измерва с загубите, нанесени на турците във войници, офицери и оръдия. Дори не и с факта, че 100 000 руски войници са освободени за действия по другите фронтове. Победата при Плевен ликвидира преди всичко шока в руската военна и политическа мисъл след неуспешните атаки на тази крепост, изважда висшето командване от инертността, в която изпада през юли-август. Победата при Плевен от друга страна ликвидира родената през лятото сред турците надежда за благополучен изход от войната и вселява на нейно място униние, обърканост, фаталистично примирение. Това са важни неща, макар че военните обикновено ги включват на последно място в стратегическите си сметки. Факт е, например, че и след Плевен турското командване разполага с достатъчно сили, за да води, ако не настъпателни действия, то поне успешна активна отбрана на защитими рубежи. Всъщност, това е и необходимо на турците – да удължат войната с още половин,
или една година. Руски наблюдатели свидетелстват, че извънредно лошото снабдяване с облекло, храни, муниции, лошото медицинско осигуряване поставят на сериозно изпитание руската действаща армия. В много части войниците са оголели и обосели, в буквалния смисъл на думата. В някои части войниците започват зимата с тънки есенни шинели, а обувки се изработват сами от кожа, върви и кури. Гласовете, които настояват за прекратяването на войната, стават все по-силни, а окуражените съперници на Русия дрънкат заплашително оръжие. И все пак фаталното за Русия и възраждаща се България удължаване на войната не се получава. Военната организация на Турция се разпада като къща от картон. Крупни и силни армии, както ще видим по-нататък, се разбягват след кратки сражения или направо се предават. През необикновено студената и необикновено снежната зима, русите настъпват и осъществяват това, което бяха планирали за спокойните и удобни летни месеци. Логиката на войната 1877-1878 година, като логиката на всяка война, наистина е далече от всякаква логика. Назначаването на амбициозния Сюлейман Паша за командващ турските сили в укрепения четириъгълник поражда сериозно безпокойство сред руските военни кръгове. Бившият професор по литература разполага с най-голямата турска армия на Балканите, отлично снабдявана по море и през проходите на източна Стара планина. Предишната му активност почти не предизвиква съмнение, че той ще предприеме нещо по-различно от плахите и неумели настъпателни операции на предшественика си. Трудно е да се установи днес какво е предизвикало Мехмет Алиевската апатия при Сюлейман. След близо двумесечно бездействие, Сюлейман решава отново да изпробва качествата си на пълководец. Направлението за настъпление е избрано добре. Срещу слабото руско прикритие, 5000 войници на старата българска столица Търново от изток през Елена. При успех, Сюлейман отрязва от тила войските на шипченската позиция. След това би могъл да тръгне към съединяване с Осман Паша в Плевен. Планът за настъплението предвижда штурмът на руските позиции да стане от изток и от юг през Твърдишкия проход. Сюлейман Паша успява да съсредоточи тук около 20 000 души. Друга групировка трябва да извърши демонстративна атака срещу руските позиции между селата Мечка и Тръстеник. Боят започва малко след 8 часа сутринта на 22 ноември, 4 декември. Комбинираната атака в центъра и фланга заставя русите да отстъпят към 10 часа. Опитът за контратака на десния фланг, макар и успешен, не променя ситуацията. Русите повече нямат резерви. Затова към 15 часа и 30 минути русите започват отстъпление заедно с населението на град Елена. Турците влизат в града, извършват обичайните си зверства над останалите в града българи и продължават настъплението.
На следващия ден османците овладяват село Златарица и с това настъпателният порив на Сюлейман в този участък на фронта приключва. Трудно е да се разбере защо Сюлейман прекратява настъплението срещу Търново, започнало така успешно. Анализът на последвалите действия показва, че този удар е част от един общ план и неговата роля всъщност е спомагателна. Разчитайки, че русите бързо ще открият демонстрационния характер на действията му край Дунав, Сюлейман се е надявал, че оттам ще бъдат бързо прехвърлени войски към опасния пробив на Търновското направление. И тогава, срещу отслабената отбрана около Дунав, Сюлейман е смятал да нанесе главния удар, който трябвало да го доведе до мостовете при Свищов, които все още оставали единствената връзка на руската армия в България с тила. При създалата се обстановка след падането на Плевен, това вече е чиста авантюра. Впрочем, самият Сюлейман още не е знаел за катастрофата при Плевен. Рано сутринта на 30 ноември, 12 декември, турската армия излиза от Русе и отново атакува руските позиции между Мечка и Тръстеник. Обстрелвани от руската артилерия и пушечния огън на подсилените със силни резерви пехотни вериги, османските войски бавно започват да отстъпват към изходните си позиции. В този ден на Сюлеймановата активност на източния фронт е сложен кръст. Но в тези последни дни на ноември и първи дни на декември се развиват толкова кардинални събития в дипломатическите и военните кабинети, че място за боеве с местно значение наистина няма. Още на 27 ноември и 9 декември руският император утвърждава проекта за мирния договор с Турция, предвиждащ създаването на голяма и единна българска държава в етническите граници на българския народ. В същия ден проектът е съобщен на монарсите на Германия и Австро-Унгария. Проектът за договор с Турция, в частта си за бъдещата българска държава, съдържа нарушение на договореността, постигната с Австро-Унгария през януари. Но Русия решава да опита. На другия ден след последния опит на Сюлейман да промени хода на войната при Мечка Тръстеник, един друг амбициозен авантюрист, княз Милан Сръбски, ще обяви война на Турция, убеден след Плевен, че повече няма да бъде унизително бит от издъхващата империя на османите. Е, в интерес на истината, унизителният бой няма да му се размине, но това ще стане чак след 8 години, когато през есента на 1885 година ще нахлуе в България, за да усвоити съединението. И пак през този ден, военният съвет приема плана за военните действия срещу Турция, които трябва да принудят Истанбул да сключи мир. Същността на този план се състои в следното. Настъпление. Незабавно настъпление още сега, през зимата, през Шипка и София към Цариград. Впрочем, Истанбул вече е убеден, че трябва да търси мир. В този същия ден турските държавни власти се обръщат с молба към великите сили да посредничат при мира. На Шипка през този период всичко е спокойно. Само загиналите от престрелки с местно значение и от измръзване вече стават хиляди. В детайли планът на руското командване изглежда така. Настъпление срещу арабаконашката групировка започвал генерал Гурко. След това по най-краткия път към Цариград трябвало да тръгне в настъпление шипченски отряд на генерал Радецки, като двата отряда трябвало да се обединят чрез движение на Гурко по Подбалканската долина. За осъществяването на този план, руското командване разполага с 300 000 войници и офицери, 10 000 български опълченци и 1000 българи в доброволческите чети, които именно в този период разгръщат ожесточена партизанска война срещу турските комуникации.
Турците все още разполагат с 250 000 души. Порочното им желание да отбраняват всички направления, водещи към Тракия, раздробява силите им и създава условия руското командване да осъществи категорично превъзходство на силите и естествено да прокъсва определени участъци на фронта. Отряда на Гурко към средата на декември с прехвърлените от бившата племенска групировка части достига 55 000 души с 318 урадия. Противостоящата и турска групировка на арабаконашките позиции наброява малко повече от 33 000 души. Гурко решава да ги обходи. Три колони започват едновременно обхождане на силните турски позиции на 13-25 декември по направленията Чурек, Потоп, Яна, Врачеш, Мургаш, Желява, Етрополе, Връх Баба, Бунуло. Първата колона, независимо от чудовищния студ и силните зимни бури, успява да си пробие път, разбивайки слабите турски заслони и към 18-20 декември достига Софийското поле при село Яна. Втората колона с цената на стотици жертви, главно измръзнали, също достига на 18-30 декември до село Яна. Третата колона тръгва към Връх Баба, съпровождана от стотици българи, които разчистват пъти, затрупван ежедневно от страшната 4-дневна снежна буря, започнала 2 дни след настъплението. В 8 часа на 16-28 декември, когато авангардът вече е на превала, бурята достига най-голямата сила. Верни на военния си дълг, войниците и офицерите стоят на билото. Без възможност да запалят огън, без никакво укритие, авангардът прекарва нощта на 16 срещу 17, 28, 29 декември на билото. На сутринта командващият колоната генерал Дандевил с ужас установява, че навърха в тази нощ са измръзнали 826 войници и офицери. Качените на ръце оръдия са затрупани. Край тях, не мръднала нито крачка, намират прислугата им, заспала вечен сън. Генерал Дандевил, виждайки, че този път е невъзможен, изтегля силите си в Етрополе и на 22 декември, 3 януари, без особени трудности, преминава Стара планина през Златишкия проход. На 19-31 декември, дислоцираните в Яна руски части започват настъпление към позициите на турците край село Саранци. Боят продължава до обяд, когато руски снаряд попада в муниционен склад. Страшният взрив предизвиква паника сред турските части, до тогава твърдо задържащи позициите си. Над вечер Гурко превзема позициите им, но не успява да организира преследване на отеглящите се турци. Не бива да се обвинява бележития руски пълководец. Частите му са хвърлени в бой без почивка след изнорителния 5-дневен преход през Балкана. При Саранци русите губят 577 войници и офицери. Макар и с закъснение, към 17 часа, крупни сили на Софийския гарнизон се опитват да подпомогнат изнемогващите при Саранци турски войски. Край село Горни Богров този отряд се сблъсква с отряда на генерал Велеминов. Спадането на нощта, оставяйки на бойното поле стотици убити, турците започват да отстъпват към София. Сега Гурко започва подготовка на штурма на София. Запознаването му обаче с силните укрепления, изградени край древния български град, го кара да отложи атаката за 24 декември, 5 януари. В града деморализираният турски гарнизон изпада в паника. През нощта на 22 срещу 23 декември, 3 срещу 4 януари, командващият Осман Нури Паша започва изтеглянето на войските си през Владайското дефиле за Перник. Пловдивското шосе вече било прерязано от руските войски.
Осман Нури Паша възнемерява да подпали града и да изтреби българското население. Чуждите консули обаче представят колективен протест и обявяват, че остават в града. Турският военачалник е принуден да отмени заповедта си. Впрочем, някои от консулите отиват и по-далеч. Италианският консул Позитано организира въоръжени български групи за гасене на пламващите тук-там пожари и за изтребване на бандитстващи шайки от мародери и башибозуци. Русите вземат огромни трофеи в София, където влизат към 14 часа на 23 декември, 4 януари. Особено продоволствие. Около 8 милиона килограма брашно, ориз, сухари, сол, масло, тютюн. При невероятно лошото снабдяване на руските войски, това е истинско спасение. Продуктите, взети в София, подсигурили Гурко до края на войната. Малкият отряд на генерал Кърцов настъпва също на 23 декември, 4 януари през Троянския проход. Проходът се отбранява от слаби турски сили, но не в това се състои главната трудност за преминаването на Балкана. И днес, при първия сняг, първи се затваря за движение този проход. Надвечер, челото на руската колона, придвижваща се в гъстата мъгла и дълбокия сняг, се опитва да овладее в движение укреплението, но е отбита. Събирайки всичките си сили на 25 декември, 6 януари, Кърцов решава да заобиколи укреплението от запад. Преведените части атакуват турския гарнизон на превала в Тил. Той е атакуван едновременно и по фронта. Турците изоставят оръдията и се разбягват. Появата на Кърцов в подбалканските полета предизвиква масова паника. Никой не знае, че силите му са нищожни. Османските гарнизони и турските башибозуци, окървавени през априлското въстание и през лятото на 1877 година, само в Карлово тогава са избити 900 българи, масово напускат района и се устремяват към Пловдив, Пазарджик. 20-градусовия студ по затрупаните от сняг пътища за мнозина масовото бягство се превръща в масова гибел. Излязъл на оперативен простор в полетата под Балкана, Кърцов освобождава на 28 декември, 9 януари Карлово, а на 31 декември, 12 януари, се съединява при изхода на Химитлийския проход с частите на генерал Скобелев. Най-сетне и за измъченото и обезкървено в последните две години население на подбалканските долини идва краят на петвековното турско потисничество. Новината за предстоящото настъпление предизвиква най-бурен ентусиазъм в частите на тази изтощена от Шипченското седене групировка. По ротационния принцип, всяка войскова единица получава своя дял от денонощната вахта на върха и съответно плаща скъпа дан в убити, ранени и измръзнали. Освен това, за руските войници, офицери и аскерите на стоящата срещу тях армия на Вейсел Паша са стари познати. Това са войниците, унищожили хиляди българи в Тунджанската долина през юли-август 1877, разпъвали на кръст ранени руси, гнусно усъкътявали трупове на убити руснаци и опълченци. С тях войските на Шипка имат лични сметки за оправяне. Необикновена е наистина жестокостта на войниците и офицерите от тази турска войскова групировка. В интерес на истината, трябва да споменем, че ексцесиите, допуснати от редовната турска армия над мирното българско население и над пленниците, не надминават кой знае колко обичайните равнища за всяка война в Европа по това време. Имало е случаи, разбира се, на жестоки кланета на цели градове и села, но те са извършвани от башибозушките орди или черкески формации. Голямото изключение е армията на Сюлейман от 1877, командвана по-късно от Риуф и в навечерието на руското настъпление от Вейсел Паша. По ред оценки, две трети от 30 000 мирни българи, изклани през тази война, се падат на тази редовна армия.
особено нетърпеливи се оказват бойците от реорганизираното българско опълчение. Бурята от възторг се сменя с униние и заплахи за бунт при слухове, неверни за щастие, че опълчението ще остане в резерв. Във военните болници, където се лекуват стотици опълченци, превестта за предстоящото настъпление става нещо невъобразимо. С жестоки къвги с медицинския персонал, половината от още неоздравелите успяват да постигнат изписване. Останалите тежко ранени просто избягват от болниците един по един през следващите дни в бойните части. Очевидци твърдят, че в деня на настъплението във военните болници и лазарети нямало вече нито един опълченец. Най-малко ентусиазиран от всички изглежда е бил генерал Радецки. Още при съставянето на плана за заключителния етап на войната, опитният генерал се противопоставя рязко на идеята за директна атака на турските позиции пред прохода. Противопоставя се и на варианта за обходни маневри, ако не бъдат достатъчно осигурени с войски. Радецки е настоявал до край и успява да получи исканите подкрепления, довеждайки силите си до 46 000 бойци. Съгласно плана, Радецки трябвало да изпрати по-голямата част от войските си в обход на фланговете на турската позиция между Шипка и Шейново. Лявата колона на княз Святополк Мирски потегля от Рявна на 24 декември, 5 януари. В авангарда са включени и 2000 български доброволци, които разчистват пъти от снега, достигащ на места 3-4 метра. Полевата артилерия е върната обратно. С отряда остават 8 планински оръдия, носени буквално на ръце. На 26 декември, 7 януари, руската колона достига изхода на прохода. Узнавайки за появата на руските войски в долината, Вейсел Паша телеграфира незабавно в Цариград, молейки за инструкции. Загубилите реална представа за съотношението на силите истанбулски стратези телеграфират на Вейсел Паша да не изоставя в никакъв случай Шипка. Съдбоносна заповед. Отеглил се в Одрин, Весел бил могъл да причини доста неприятности на настъпващите руско-български части. И Весел се приготвя да продаде колкото се може по-скъпо кожата си. От прохода той смъква част от ненужните му сега там войски и се укрепява в лагера си между Шипка и Шейново. Това е сериозно и солидно изграден лагер с 14 редута, свързани помежду си с окопи. Съобразно с предварителния план, в 9 часа сутринта на 27 декември, 8 януари, войските на Святополк Мирски атакуват източния фронт на лагера при Шипка Шейново и към 12 часа първата отбранителна линия е заета от руските войски. Атаките на главната отбранителна линия обаче са отбити. Положението на Святополк Мирски става критично. От очакваната с нетърпение колона на Скобелев, която трябвало да удари лагера в тил, няма и помен. В същото време отрядът на Скобелев, всичко 16 000 бойци, въпреки помощта на няколко хиляди българи, смъка се придвижва през потъналия в дълбок сняг Химитлийски проход. В часа, в който Святополк Мирски започва боя при Шипка Шейново, авангардът му едва достига изхода на прохода. Колоната е разтеглена по целия проход, като главните сили са още на превала. Вечерта на 27 декември, 8 януари, смъка Скобелев групира около изхода на прохода само 2/3 от войската си. На 28 декември, 9 януари, рано сутринта Вейсел Паша все пак преминава в настъпление срещу войските на княз Святополк Мирски. Русите отхвърлят атаките и на свой ред контратакуват, превземайки село Шипка и десно фланговия редут. Но резерви за развиване на успеха няма. Скобелев, предпазлив както никога досега,
продължава да съсредоточава войските от колоната. Ариагардът все още се намира в края на Химитлийския проход. Разтревожен, Радецки хвърля във фронтална атака 7 батальона от шипченските позиции срещу турския редут, преграждащ пътя към село Шипка. Това е истинско самоубийство. Единственият път за атакуващите е широкото 7 крачки шосе, притиснато от стръмни склонове. Батальоните няма къде да се развърнат и атакуват в сгъстен походен строй. Жертвите са ужасни. Почти всеки турски куршум пада на месо. Атакуващите успяват да превземат окопите, но не могат да влязат в овладения редут. Загубили 1700 бойци, русите към 14 часа се оттеглят навръх Свети Никола. Като че ли се сбъдват и най-лошите опасения на Радецки. Най-сетне към 11 часа в боя влизат и частите на Скобелев. Пехотните му войски са насочени към Шейново. Ударът е прицелен в югозападния ъгъл на укрепения лагер. Първата линия на турските окопи е овладяна бързо, но турците контратакуват на своя ред и възвръщат позициите си. Очевидци твърдят, че Скобелев казал в този момент: „Плевен започва отново.“ Дори да са фантазия на емоционален мемуарист, тези думи доста точно представят драматизма на събитията в тези часове и състоянието на духовете. В този бой, за последен път в голямо сражение, участват и дружините на опълчението. И отново спечелват овации за неудържимата си храброст. Към 14 часа основните турски укрепления най-сетне са превзети и час по-късно Вейсел Паша се съгласява да капитулира. Победата е пълна. Пленени са 22 000 турци. Не са малки и руско-българските загуби. 5679 руси и опълченци. Ликвидирането на турската войскова група на Шипка-Шейново има съдбоносни последици за изхода на войната. По-съдбоносни дори от поражението при Плевен. Изчезва изцяло най-боеспособната армия на Мюсулманската империя, която не могла да бъде заменена с никоя друга. Най-късият път към сърцето на Турция вече не е прикрит от сериозни бойни сили. Радецки се озовава пред оперативен простор, какъвто не е виждал вероятно и в най-сладките си сънища. Мюсулманската мечта за втори Плевен, който да бъде устроен при Одрин, рухва окончателно. На 26 декември, 7 януари, след 3-дневна почивка, в София генерал Гурко тръгва с 45 000 души срещу армията на Сулейман Паша, разтеглена от Самоков до Пловдив. Сулейман разполага общо с 50 000 души и 122 оръдия, имал известен числен превес над настъпващия срещу него отряд на Гурко.
Но това е вече една изплашена и тероризирана от непрекъснатите неуспехи армия, изгладняла и измръзнала, отчаяна и обезверена. Сюлейман правилно оценява ситуацията, след като разбира за появата на русите в Казанлъшката долина. С телеграма до правителството си иска неговата армия и армията на Вейсел да отстъпят към Одрин. Какъв отговор получава Вейсел вече е известно, а Сюлейман не получава никакъв отговор до 29 декември, 10 януари. При това положение за Сюлейман валидна остава заповедта от 23 декември, 4 януари, която повелява на турския пълководец да удържа подстъпите към Пловдив. Едва на 29 декември, 10 януари, Сюлейман получава заповед да се придвижи с войските си бързо до Одрин, където с 25 000 души от корпуса на Мехмед Али, отбраняващ Стара планина, трябва да се оформи нов възел на съпротива. Двудневното забавяне на отговора обаче е фатално. Когато той е получен, Радецки се намира по-близо до Одрин, отколкото Сюлейман. В тила на турски отряд настъпва корпусът на Гурко, 45 000 души, а отрядът на Карцов настъпва от север, за да пререже източно от Пловдив пътя към Одрин. Най-правилното решение за Сюлеймановата армия в този момент е било да достигне Бяло море и оттам да заеме укрепленията пред Цариград. Но турският военачалник решава да влезе в бой с русите пред вратите на Пловдив. Самоубийствено решение. Решението на Сюлейман е последната пропиляна възможност да се създаде укрепен пункт в Одрин, далече от подстъпите на Цариград. Но погрешно е да се мисли, че освободителната война можеше да има друг край. Има войни, които просто не могат да не бъдат спечелени от страната, бореща се за справедлива кауза. И тази война доказва още веднъж тази максима. Трудно можеха да бъдат победени руските войници и българските опълченци, нагледали се на страданията на българите. Не е случайно, че две от ключовите сражения на войната, Стара Загора и Шипка, са спечелени не с смразяващо превъзходство на силите, съотношението е точно обратното, а с силата на духа, с моралното и нравственото превъзходство на биещите се за правото дело. Край Пловдив на 15 януари пламва последното голямо сражение на военната драма, разтърсваща Балканите в течение на 9 месеца. За да не бъде обграден от двата бряга на Марица, Сюлейман Паша заповядва да бъде превзет и защитаван с цената на всичко бродът на Марица при Кричим. В тази армия заповедите са вече изпълнявани твърде рядко и бродът на Марица остава незает. Възползвайки се от ситуацията, граф Шувалов, командир на едната от четирите колони, на които е разделен западният отряд, прехвърля още на 2, 14 и през нощта срещу 3, 15 януари голямата част от силите си на десния бряг на Марица. Да се говори за брод, прочее е силно казано. Пълноводната в този сезон Марица, войниците прегазват душия във вода при температура минус 8 градуса. На същия бряг в Пазарджик се прехвърли колоната на генерал Велеминов, но тя изостава далеч назад. Останалите две колони настъпват на левия бряг на реката и още през същия ден влизат в северните квартали на Пловдив отвъд Марица. Придвижването на Шувалов е спряно от изградените позиции на турците при село Йоаким Груево. Командващият колоната преценява, че е лудост да хвърля изминалите близо 40 км изморени и полузамръзнали войски във фронтална атака и заповядва на първо време да се води само силен пушечен и артилерийски обстрел на турските позиции. В ранните следобедни часове в тила на турската позиция при село Оризаре преминава на десния бряг на Марица лейб-гвардейският финландски полк. Сега граф Шувалов вече се осмелява да атакува левия фланг на турските позиции и турците в безпорядък се пръскат по хълмовете.
Битката се изражда в поредица от ожесточени сблъсквания на разтеглените турски части, лишени от ефективно и съгласувано командване. Сюлейман вече бил решил да отстъпи през Асеновград към Бяло море. През нощта на 4, 16 януари, първа бригада на 3-та гвардейска дивизия причинява вероятно най-голямата паника в армията на Сюлейман. Взел през деня село Крумово, късно през нощта генерал Краснов атакува последното село, разгромява намиращата се там турска бригада и пленява 23 уредия. На разсъмване, вероятно с не по-малък ужас от Сюлеймановия, генерал Краснов установява, че бригадата се намира в центъра на турската армия. Храбрият генерал не само успява да се изтегли към Крумово, но и да отмъкне трофеите си. Към обяд село Брестник е наново атакувано, този път от крупни руски сили, и турците са изтласкани от него. С тази победа русите разсичат армията на Сюлейман на две части, които нямат никаква връзка помежду си. Групировката на Сюлейман в Асеновград и групата на Фуат Паша между Марково и Белащица. Последната е атакувана от Шилдер Шулднер и Велиаминов едновременно с атаките срещу Брестник и след ожесточен бой заставена да отстъпи в Родопите. Сюлейман не се опитва да помогне на изнемогващата при Марково Белащица групировка, а побързва да вкара войските си в Родопите и да ги насочи към Бяло море. От тази 50-хилядна армия до морето след няколко дни достигат 30 хиляди. С кораби те са прекарани в Цариград, последното военно усилие на мюсулманската империя, мислеща вече за отбраната на столицата си. В разгара на боевете е освободен и най-големият български град по това време – Пловдив. Щастие е наистина, че Сюлейман Паша не изпробва военните си способности непосредствено край града и в самия него. Прочее, ескадронът на капитан Бораго, който пръв влиза в южната част на града, едва не пленява в района на гарата самия Сюлейман Паша, който, чувайки изстрелите и виковете на гвардейците драгуни на Бораго, 63 души, оставя вечерята си и с целия щаб хупва към Асеновград, смятайки, че в града нахлуват крупни руски сили. В следващите дни погледите на всички вече са обърнати към Одрин. Към него бързат всички. Радецки и Гурко, но и Мехмет Али с 25 000 души. Самия Одрин на 6 януари има само 8 000 аскери, а в Цариград само 10 000. Одрин обаче е добре укрепен. 24 солидни форта, снабдени с мощно артилерийско въоръжение, са могли да се окажат костелив орех за всяка армия. Но срещу 200-хилядната руска армия в Тракия, 33-те хиляди аскери на Ахмед Еюб и Мехмет Али нямат никакви шансове. Затова високата порта заповядва на двамата паши да се изтеглят в Цариград. На 7, 19 януари, турците напускат Одрин, вдигайки във въздуха арсенала и голяма част от складовете, но оставяйки, кой знае защо, почти непокътнатата артилерия по фортовете. На другия ден в града влиза кавалерийският отряд на генерал Струков и след два дни въздесъщият Скобелев. Отслабената турска армия в Добруджа и Лудогорието, голяма част от войските са изтеглени в предшестващите месеци на други фронтове, оказва твърде слаба съпротива. Главната задача на турските войски е да се приберат в крепостите Русе, Силистра, Шумен, Варна и да изчакат там съдбата си според клаузите на примирието. Това са дни на радост и дни на разплата. Последното обикновено се премълчава. В тези дни пламват десетки, стотици баши бозушки огнища. Хиляди джелати са изпратени при Аллах от многобройните български доброволчески отряди. На 19, 31 януари в 19 часа в Одрин пълномощниците на руската и турската армия подписват акта на примирието.
И така, бойните действия между въоръжените сили на Русия и Турция официално се прекратяват. Проче, месеци наред ще продължат сблъскванията с башибозушки групи, шайка от дезертьори или банди от всякаква измет, върлуващи в разбунените български земи. Турците се задължават да опразнят крепостите Видин, Белоградчик, Русе, Силистра. Оръдията замлъкват на 19-31 януари. Продължава единствено войната на дипломатите. Вае виктис. Горко на победение, казваха древните римляни. Добре е да се прибави и горко на слабия. Защото в дипломатическата война Русия не влиза с силни позиции. Причината за това е чувствителната изостаналост на огромната руска държава спрямо останалите европейски сили в икономическо, техническо и като следствие на това и във военно отношение. Причината за тази изостаналост пък се крие в обществения строй и обществените отношения в Русия. В навечерието на освободителната война Русия е все още една от малкото останали в света абсолютни монархии. Крепостното право е отменено едва 20-ти години по-рано. Тежката бюрократична машина на режима, едноличните решения свише, страхът от вземането на отговорни решения надолу по пирамидата на иерархията не позволяват тази страна, чието ръководители безспорно имат глобални амбиции, да изгради на модерни начала дори инструмента, с който може да осъществи тези амбиции – армията. И ако в освободителната война Русия все пак побеждава на бойното поле, то за това роля изиграват други фактори. Като се почне от смразяващото превъзходство в жива сила над противника и се стигне до духа на руския войник, а между тях и на многостранния принос на българския народ. И така, нека още веднъж да кажем. Русия влиза в дипломатическата война с нестабилни позиции. Руската дипломация знае това. Затова не може да не оценим някои нейни постижения. Нека си припомним, преди да проследим хода на дипломатическата битка след 19-31 януари 1878 година, някои факти. С Цариградската конференция и Лондонския протокол Русия успява да създаде макар и формален антиосмански фронт на великите сили, като при това предлага проект за разрешаване на българския въпрос, задоволяващ почти напълно българските национални аспирации и руските намерения спрямо Турция. Необмисленият отказ на високата порта, дори да обсъди или дискутира проекта, дава възможност на руското политическо ръководство да представи войната като изпълнение на волята на Европа. Но от тук нататък руската дипломация среща нарастващото с всеки изминал ден открито противодействие на Англия и Австро-Унгария и повече или по-малко прикритата враждебност на Германия спрямо руското решение на български въпрос. Възелът на проблема е каква да бъде възродената българска държава. Русия настоява тя да обхваща всички територии на Балканите, в които българите са мнозинство от населението. Великите сили са против създаването на голяма българска държава. Проектите предвиждат разкъсването на българската етническа територия на няколко формации с различен статут. Защо великите сили застават на тези позиции? Отстъпление дори от договореното в Цариград през 1876 година. Всички се страхуват от една голяма България. В орбитата на руското влияние или не, тя може да се превърне с течение на времето в нов значим фактор в европейската политика и главно в пречка за собствените им намерения спрямо османското наследство.
залповете на дипломатическия конфликт припламват след падането на Плевен, когато става ясно, че окончателният разгром на армията на Турция е вече въпрос на време. Впрочем, само ден преди падането на Плевен, император Александър II е изпратил писма до император Вилхелм I и Франц Йосиф II, в които ги уведомява за проекта на мирния договор с Турция. Първият ответен изстрел идва от Лондон. На 1, 13 декември 1877 година, лорд Дерби връчва на руския дипломат граф Шувалов меморандум, с който Великобритания ясно заявява, че ще се противопостави решително на евентуални действия на Русия, с които тя да установи контрол над проливите Босфора и Дарданелите. Близо месец по-късно пристига отчаиващият отговор на Франц Йосиф. Австро-Унгария решително се противопоставя на плановете за създаването на единна българска държава с политически граници, съвпадащи с етническите предели на българския народ. От тук нататък дипломатическите писма все по-често се съпровождат с дрънкане на оръжие. В предпоследния ден на кървавата 1877 година английското правителство решава да изпрати ескадра бойни кораби в Мраморно море, а в последния да поиска уверение от русите, че няма да окупират Босфора, Дарданелите и Цариград. Пред този натиск Русия, която не разполага с флот в Черно море, е принудена да направи първата отстъпка. На 3, 15 януари, княз Горчаков официално съобщава на Лондон, че русите нямат намерение да окупират проливите. Разбира се, при условие, че там не бъдат дислоцирани силни турски войски. Оговорката обаче е за спасяване на престижа, както и заявлението, че превземането на проливите от англичаните ще бъде считано от Русия за нарушение на английския неутралитет. Малко преди да получи съобщението на Горчаков, Лондон взема решение да изпрати ескадрата в Босфора, но незабавно го отменя, след като се запознава с руските уверения. В нови писма до кайзера и императора на Австро-Унгария, Александър II съобщава, че мирният договор, чието параметри им е съобщил по-рано, има прелиминарен, предварителен характер, т.е. че той по-късно може да бъде променен. На хоризонта вече се очертава зловещият призрак на Берлинския конгрес. На 15, 27 януари 1878 година западните велики сили постигат принципно съгласие по основните въпроси, макар че окончателният вариант ще бъде уточнен едва в края на май. Споразумението предвижда твърда линия по известното австро-унгарско решение. Независима България трябва да бъде между Балкана и Дунав. На юг от Балкана българските етнически територии да получат статут, който напълно или косвено ще ги постави под сюзеренитета на султана. Документът «Основи на мира», подписан в деня на примирието, хвърля допълнително масло в огъня и на без това буйно разгорялата се дипломатическа битка.
Той предвижда създаването на голяма независима българска държава, само формално подчинена на Високата порта. След дълги и мъчителни преговори, основните положения от този документ оформят клаузите на Сан-Стефанския мирен договор, подписан на 19 февруари, 3 март 1878 година. Този договор, състоящ се от 29 члена, дава в частта си, която се отнася за българския въпрос, от член 6 до член 11, общо взето справедливо решение. Българските земи в Тракия, Мизия и Македония съставят една държавна формация – Княжество България. Автономна, със собствен основен закон, конституция, правителство, армия, съдопроизводство. Линиите на политическите граници следват основните исторически и етнически граници на българския народ. Части от крайните западни територии се отстъпват на Сърбия. Северна Добруджа – на Румъния, замяна на откъснатата от новосъздаденото кралство Бесарабия. Самодържавна Русия също е империалистическа държава, а империализмът не се занимава с филантропия. За съжаление, този договор не може да бъде запазен. Страховитият англо-австро-унгарски съюз на дипломатическото бойно поле много бързо можеше да се превърне във военен съюз. Руската дипломация прави опит да се разбере по-отделно с съперниците си, с оглед да изтръгне каквото може на предстоящия Берлински конгрес на великите сили от държави, които без да са пролели капка кръв, трябва да решат какви да бъдат резултатите от войната, която водят Русия, балканските християнски държави и българите срещу Турция. Един парадокс в историята на човечеството, както твърдят някои публицисти. Не. Типичен пример за междудържавни отношения, откакто свят светува. Горко наистина на победения и на слабия. Русия не може да не се съгласи нито с провеждането, нито с правомощията на Конгреса. Обратното я заплашва с война, която не може да спечели. Преговорите с Австро-Унгария през март-април 1878 година и с Великобритания през май са ариергардни битки във войната на дипломатите. Арогантността на австро-унгарската дипломация надминава най-ярките примери в това отношение в световната история. Без да е дала нито един пушечен изстрел, тя иска не само териториите на Босна и Херцеговина, но и Македония. Последната наистина не направо, а като самостоятелна автономна област под егидата на султана, но намираща се в митнически съюз с Австро-Унгария. Тогава руската дипломация се обръща решително към споразумение с Лондон. След мъчителни усилия, то е постигнато на 18-30 май 1878 година. Постановките му по българския въпрос залягат изцяло в договора, подписан на Берлинския конгрес. Затова ще ги споменем тук, за да си спестим повтарянето им малко по-долу. Според тях, създава се Княжество България с граници между Дунав и Стара планина и Софийската област. Горна Тракия се оформя като автономна област, Източна Румелия, в рамките на Османската държава. Източна Тракия, Беломорието, Македония се връщат на Османската империя, като в тях се предвижда да се извършат реформи. Толкова успява да спаси Русия във войната на дипломатите от извоюваното във войната на оръдията. Останалото в Берлин е един от онези конгресни театри, които се разиграват от време на време и в наши дни. Впрочем, някои са доволни. Сърбия, поради апетита на Австро-Унгария към така наречената Стара Сърбия, получава като компенсация български земи. Нишко,
Пиротско, Вранско. Румъния получава, макар и с неудоволствие, плодородната Северна Добруджа и излъз на море. Русия увеличава незначително територията си с Бесарабия и част от турска Армения, но загубва завинаги териториална връзка с Южното славянство. Въпреки всичко, в крайна сметка печели и България. Печели загубената преди 5 столетия независимост. Печели възможността да се развива като модерна, буржуазно-демократична, цивилизована нация. Печели възможността да се бори за решаване на останалия нерешен национален въпрос от много по-добри позиции. Жестоката междудържавна политическа действителност и това не е малка победа. Победа постигната чрез руско-турската освободителна война 1877-1878 година. С цената на 66 130 загинали руси, 30 000 българи, няколко хиляди румънци, финландци. И с мъките и страданията на други стотици хиляди. Поклон пред паметта им.